Здравейте, уважаеми зрители! Както ви казах, давам... И както, Мали, бах ти лудия. и както ви казах, се извиних, че просто онзи клип го спрях толкова бързо. Брат, аз тук забогатях направо. Торчовете ще му грабя, всичко му грабя. И, уважаеми зрители, в момента той докато се нерви, аз да ви кажа. Yes! Тук Ей, той отиди трябва да е хип! много доволен, защото на един му грабих къщата. Ей, бах ти тъпа на... Ей! Какво е онова там, бе? Така, изкачвам се като алпинист по Елерест. О май гъд. Пъяк! Пъяк! Бегай! Бегай! Ей! Мушмурук. Ох, извънредно трябваше да го праса с мечче. Не мога да смогна. Бах ти пича, аз имам 35 торча от него, аре стига. И да, в момента се качва единия клип. Опа, намерих една къща. Обаче как ще слезем? Чакай. Това. От Еверест. Не дей! Не, аз съм в мина и не мога да се измъкна просто. Абе, човек, ще паднеш от върха, бе. Не, бе, нищо, айде. Не си губайте ми така. Ще падна ли, бе? Лъжец. Боже, помилвай! Май! Ох, Той в момента се прави на бъзлю. А така. ще измамнем пъй. Бой, човек тук е с тъмните дървета. Аз имам сапени от тях. О, брат. Превижда ли ми се или намерих байон без, който не е форест? Аз отивам да видя сега една къща как ще я почупа. Кон! Ела тук, бе! С къщата оттрепа, бе! Кон ми рипаш с краката, бе! Качамак мръсен! Ела тук, бе! Искаш ли да оттрепа и да падай? Чакат ми пуста ябълки, ние нищо. И аз си ги ям. А така, и без да съм фри на спална. Да. И така само да ви кажем, че ако някой се чуди отде сте избрали тия стакове ябълки, но дървета ли сте всякакви, не, няма да крием това. На спална има фри. Ябълки, лъкове, айрон мечове и стрели. Да. И да знаете, че енчантът и мечове няма на спалната. Да не си мислите, че този меч е от спална. Дадоха ми го. Негав там. Някакви пичове. Ето е са половеца на годината! Качамак! От рак! Качамак от рак! Качамак от рак! Привижда ли ми се или там има баян без дървета? Не. Ти се привижда, нали? Ти се привижда, ще ти кажа, че си най-великия. Мамка му дева, мамка му некакъв ресли на нещо. Превижда ми се, да знаеш. Или пък може да не ми се превижда. Най-великия. Не знам. О, чакай, не. Привидял ми се. О, мама, май или ако там няма. Мале, ако там няма никаква ръка. Байом без дървета, мали! Снежен байом откри. Май не ми се превижда, не знам. Ти кой левел си? Втори! И аз. Браво. И аз съм втори, почти трети, човек шести. има 51 железни руди, брат. Малко голдън руда. Бах ти крадете. Там има ли рез, бе? Искам да го грабя. Кошка! Чикан! Тигър, мада. Добре. И както знаеш, трябва да ги забавляваме тия пичове, защото
Те нали не са келеши, те са ни зрители. Зрителите си, те са... Не. Мали, навлязох в рез. Не съм. Не съм такъв. Какво, бе? Какво ти вика брат ти, бе? Не знам. Какво ми викаш, бе, брат ми, бе? Това е готово. Изпикай се. Насрах се. Ти си най-лоша. Чакай сега. Петър, ти си най-лоша, Петър, знаеш ли тази работа? О, боже, чакай. Ой, не се. А така. О, ти знаеш, че си хитър, Петър, бе. Не съм. Тия стъпала мадраза, чот се качамак. Чушки. Кой ти качамак, бе? Чушки, домати, краставици, баница! Ще им шлапна баницата. Мале, не! Ей, човек, точно на едно сърце отиде. И трябва реса да ми излезе. Мамичката му шива да умре. Да умреш, бе, Ларино. О, привижда ли ми се или там няма форест? Привижда ли ми се или там няма форест? Да, явно няма. Верно ли? Чакай, ще затъпа. Не, чакай да проверя. Ама това е планина, бе. Пешо! Това е един хълм на планина отгоре, е така. Шит! Знаеш ли каква простотия направих? Почнах да слагам айрон руда, човек. Ева ти простотията. Чакай да си я взема сега обратно тази айрон руда, защото е ценна. Вещици, човек, мога ми пуснат пошенки, Ей, мангалки, елате тука, бе! Ще ги убия със лука, бе. Бе, колко съм... Знаеш колко съм крив, бе? Бак ти кривия съм. Не сам. Диви, вещици. Много висок. Оцелих я. Пак я взели. И... гаден кил. Как гадно! И мазно умря! Събих ги. Не убих. Вещице, умри, ма! Това е Бърч Форест. Да. Те е тъпата вещица, човек. Не ще да умира. Аз съм брезила... Стига, бе! Умри, ма! Говно! Май се нещо почнака с такова. Човек, от вещица, знаеш какво ми падна? Глоустон, дъст, това глоустон на прах и пари. И барут, аз пари. Чуй ми се. Овчици! Чакай, май намерих нещо. Байом без дървета! Бе! Чакай, превида. Да, байом без дървета и крипър. Ако нямаше крипър, ще да е по-готино. Обаче аз намерих един байам с много прасета в една гора и много овчички и сега ще ги бия да си вземе малко... човек, знаеш колко монстра намери? Бул в газа. Бах, те помряха. Те помряха. Да, ма те умряха. Крипъра го убих. Бах, те скебос. Човек, пещеричка до това байм. Ела, тъпа се ако искаш. Къщичка. Не. Толкова няма. Маре ще ме изкеф. Имаш ли рез, бе, брат? Опа, една къща намерих тук. Той няма рез. Ама няма нищо в честата, майко. Сгреших и се тъпи работа. Има кучета тука. Кой ме удари, бе? Скелетън. Ти знаеш ли как вика един геймър, който снима на скелетите, как им вика? Скелетън, да. Бах ти човек. Ендерман, сега ще бия Ендерман. Ендерман. Би го, бе. Брат, намерих ти 3 стрели. Идеш ли? Чакай, че се трепа с един Ендерман. Имаш предвид лък и 3 стрели. Да, и аз имам един лук. Мали ябълката. Мали. Тъпа при тебе. Бързо, че един Ендерман.
то. Ето, човек, ако искаш, си вземи нещо от тази къщичка. Много добър е този пич. Гледай как се е вставил работа. Гледай, даже не си ги е реснал. Пичи, Брадва. Нали, крафтинг тейбъл. Пичи. Ооо, той си има и фермичка, пича, бе, брат. Гледай го колко е умен. Оставя си фермичката и на нас па нищо не ми даде. Гледай го така, айде да ги уберем. Какво да фърля да взема? Какво да фърля? Той не ми трябва. О, да. Вече имаме сидове. Ето, стани, бе. Малкият ми брат пощуря. Прави се на тъпанар. Добре, човек, аре, избирай де ще правим в къщата. Искаш ли тук, бе, виж, глад, кое няма ми... много. Не! Искаме там Добре, бе, добре. Жокера, жокера, жокера. да е на по-екстрим хилс. Е така се показва отгоре. Добре, аре. Чакай видя как се казва байома. Екстрим хилс. Човек, тук се намират най-много емералди. Аз съм горе, да знаеш. Как бе? Еми е тъй с перла. Чакай, ще ти пратя тъпаче ма мързи. Бе, брат ми, много я. Само да го пребия и ще... Мале, колко е готино. Е, тук ще правим къщата. Дека, бе? Е, тук. О, човек, баем с гора, бе, дега. Уау. Тук, че е недостъпно място и ще направим стена. Или е тук по-отгоре ще направим, е тук. Ще видим. Тук бе, тук може да правят тресове. Нищо да е недостъпно място. Добре. И ще сложим оръжия с разпределител. Е, тук ще го направим. Everywhere I go, BG so. И нататък как беше БД в Опс. Брат ми има чу. Айде нищо. Сега няма се излагаме да ревем. Да, знам, че батко ти какво иска да не го чуеш ли искам БО, да не ма чуеш ли искам БО. Бой ли искаш, бе? Чакай малко, чакай да те. Човек ще те поселя с снежните ти. Иу, тъпа не става. Дай ми една лопата, бе. Чакай да видя дали ще стане много нещо. Човек, имаме блок от сняг. Гледай. Хоп, сняг. Хоп, сняг. Лопата искаш. Да. Опа, да, пиле, добре. Ето ти лопата. Върди го пилето! Не, няма сега. Не сали го, бе. Гледай го, лигло. Ще го набия. Откоша ни е къщата, бе. Еми от дърво и камък малко. Той ти отговори! Чакай, откоша ни е къщата, че то ма разсея. От дърво и камък. От дърво и камък. О, мага, верно ли, бе? Да, и ще висне от тук отгоре. От върха. И ще има разпределители като за оръжие. И ще меле Чакай, як. човек, аз тук да... Не знам, но вече забелязвам дека е тъмно. Още ли той пише такова? Шета педия, бе. Етапа се, уиди. Какво ми каза? Но. Бате, седечка! Стигам! Кара, бе, не ми се прави сега. Човек, аре толкова да ми е... Добре, не престани, бе! Абе, разваля клипа, бе, фейлва клипа, бе. Аз ще престани, бе, бах ти мюва. Не, ще те набия, бе, лидло. Мамичката му. Как ще го лепа?
Добре, човек, карай. Дай да такова ме, ако искаш. Добре. Ето, човек, аз ще почвам. Ама камъните какви ще са, изпечени ли? Не. Добре. Ама ще направя за всек една печка сега. Абе, изкопай тук това, бе, човек, бе. Кое, бе? Това трябва да се изравни и ще направим да висна къщата е откъде. Е, тук е така да се подава. Човек, аз нямам лопата. Защо така нещо ми лагва, бе? Не та ли връща? То сега няма много хора. Добре, то мъгът, то няма много хора. Той сервера преди беше пълен, брат, като дупка. И се лагваше, но сега никога не е. Трите петушки. Човек, аз копам така. Направи реса тук целия. Това Добре, цялото добре. направи в рез и ще направим с разпределители оръжия, че имат стрели. То не е PvP тук. Нищо. Щеше да е хубаво да PvP. Да, ти лут ли си? Everywhere I go. Мале, аз тук човек ме побърка. Гледай, още малко не остава да го изравним. Каре, тия последните два блока са за теб. Нали той ще направи крачката към познанието? И те... най-сетне го изравнихме. Иха! Ами не бой се с лопати. Човек, ето ти камък 16. Ще ти стигне ли? Чакай само махна да изфърлете с работа от тук. Ама дай първо да направим колма и после да таковаме. Какво дърво искаш да е преработено или не преработено? Ами дай ми първо непреработено. Ето такова трябва ли? Тъпо слънце! Дай ми и камък сега. Добре, ами аз ти дадох май камъка или не съм? Ето 16 cobblestone имам. Готова! Взели ги. Човек, вече имаме 27. Да сложи ли да се пече айрон? Ами как искаш? И така, хора, ние ще, когато няма ресове, да знаете, че ще грабим къщи. И това е нашата професия, бе, как да не ограбим. Чека, ще добия малко cobblestone, че гледам, че имам само 16, няма. Не. Чао! Мали! Yes! Не паднах на поля да умра и това е хубаво. Аз тук ще си сетна холм. Окей. Чакай, аз ще се осветя малко да копам, за да... Опа, не... О, мъгъл, аз много бързо се движа. Не! Ой! Пуснах една перла, сега да отида догоре, че... Ето аз тук копам cobblestone. Колко ще ти трябва? Около един стак. Окей, значи един стак и 10 ще взема. Арбе, един стак, какво по-толкова? Идвам след още 40 cobblestone. Много бързо се сбира cobblestone, човек. Бе, дай там няколко стака вземи, бе. Няколко стака много време ще ми отнеме. Ти снимаш ли? Да, бе. Добре. Майко ти качката ли поставя? Да. Това е гадно. Много гадно ми се представя. Добре, че не е в моята стая. Не, иначе щеше да е пак гадно, човек. Само викаш така, свикали ще тръкли пушок. И айде, чао. Стай. Мале, ето един стак cobblestone. Чакай, може ли да се попада до тебе само
Абе, Все още такова. малко земи, бе, още малко земи. Так, Cobblestone, чакай. Аз имам още едно място, добре ще. Колко още да взема? 30 ще ти стигнат ли? Да. И отиди малко за дърво. Ама и аз имам в мене много от дърво. Ама за необработеното говоря. Да, де, само че не е такова, което имам най-много, ако е непреработено, имам смърчово, това черното, много. Еми да, аз това не го искам. Това ли иска, бе? Що ми каза, бе, брат? Сега да си сложа един торч, защото ми е някакво. Чакай, аз много мраза, като ми е тъмно. А ти? И аз. Чакай да хапна нещо, че много бързо обладнявам. Готово. Стаки 30 кола стане. Така, взбирам. What the fuck? Човек, ти искаш ли да опитам някой куче? Да, Ама аз нямам кокали. И добре. аз тъпа да го опитам ти. Ма и той и аз нямам кокали. Мисля, че нямам. Иначе до сама щех да опитам. Да, нямам. Тъпа се при мен. Окей, чакай. Да се навявам първо. Много бързо го написах, а? И аз. Дай са тук. Ето Cobblestone първо, нали? Да, Ето ми ти. то се за това. Ето ти първо от това дърво, което искаше. Добре, дръж е от това. Ето. О, само ми го хвърли пак. Ето 33 Cobblestone пак. Ой, шит. Остана, бе. Че сега взема кабела. Да. Добре. Ще взема това дърво, хвърли ми другото. Не ти пречи. Вземи го, обработи него. Добре, аре. Чакай, не, няма ми стигне място. Много малко място има. Чакай, сега това трябва да го копна. Ето тук ще направя дървена мотика да се подготвя за реса. Абе ми тук където е камък. Не ми е крафтинг тейбъл, бе. Еми, не знам у мен. Мисля. Ще да направиш ли? Не у мен. Добре. Чакай да се направим. Добре. Крафтинг тейбъл. Workbench. Ще си направя 8 плечки. И първо ще направя. Браво, кефиш ли се? Работа. Кажи откъде до къде да правя реса, бе, брат. Мина. Чакай сега, сега ще ти кажа, чакай само. Окей, човек, искаш ли да спрем клипа и сега и да почнем да правим къщата направо? Не! О, шет! Шет, напълни сърце съм. Холи. И да, довиждане, уважаеми зрители, да много ви харесал клипа. Да. Айде, бай.